Михаил Косев! Ето това е шоуто, скъпи приятели, ето това е настроението. Това е екшена, който всички ние чакаме. Ива Русинова и Михаил Косев, дами и господа. И така се направи, както виждате, въпреки мокрото време. Уау! Най-сърцатото момиче. Ставаме ли свидетели на един истински екшен? Ива Русинова! Михаил Косев! Завичувам София! Малко позамери се на гуми! А това, уважаеми дами и господа, се казва истински бърнаут, единствено и само заради вас. Най-хубавата, най-шумната и най-мократа публика! Вътре! Всичко вътре! Всичко вътре! Всички в бокса! Ива Русинова и Михаил Косев! Какво сега ще правиш? Какво е? Червено килийче към бокса с Ива Русинова, аплодисменти! Аплодисменти за една дама с характер. Дами и господа, БМВ срещу Нисан. Кой ли? Ивайло Алексов и Стефан Петров. Вашите бурни аплодисменти сега! Бурни аплодисменти за най-мокрите автомобили, най-мократа писта и най-мократа публика. Айде, момчета, да видим вие какво ще си измисли. Стефан Петров и Ивайло Алексов. Тук трябва да изпускаме жестоко, дами и господа! Това е шоуто, който всички чакаме! Ето за това, уважаеми дами и господа, не трябва да бъдат тук, ето сме и ние не трябва да сме тук, но тази лада е назад. Дами и господа, ето това е шоуто! Ето това са момичетата най-смелите на света! Ето това е дрифта! По-близко, момчета, по-близко, момчета! Като трябва да ли си да кажа, че са надзорени много голями усилия, за да можете да закрепите този мощен автомобил на мократа писта. Едни аплодисменти за перфектното паркиране. Ивайло Алексов и Стефан Петров! Най-смелите дами на света! Заповядайте, момичета! Да не ви мокри! Дами и господа, Александър Язов, матрицата, Алиша Крум! В невероятния синхрон между двамата! Битката на осмаците! Шоуто започва! Леко да загреем гумите. Но само леко. Уау, дами и господа, тук имаме някаква договорка! Александър Язов и Алиша Крум!
и господа, това е един брилянтен палец на една страна, две невероятни БМВ-та. Алиша Крум и Александър Язов. Алиша Крум и Александър Язов. Едни заслужени аплодисменти за динамите, уважаеми дами и господа, които въпреки успяват да овладеят колите си перфектно. Дами и господа, не са ли уникални Александър Язов и Алиша Крум? Момчета! Алекс! Чуваш ли? Да, добре. Алекс! Али! Искам до бокса да се движите на бърнаут. До бокса да се движите на бърнаут за най-готината публика! Паркиране бокса в бърнаут само единствено за вас, най-уникалната и вече най-модната публика. Аз мисля, че заслужават вашите адмирации! Дами и господа! Двата осмака Алиша Крум и Александър Язов! Дами и господа! Отново БМВ 36 и БМВ 30! Иван Демирев и Владислав Симеонов! Дали ще има пушници от тези мощни автомобили, въпреки водата по асфалта? Ще разберем само след броени минутки, да не кажа секунди. Уважаеми дами и господа, единствено аплодисменти за най-сърцатото момче, което дава всичката газ въпреки водата по асфалта. Виждате да какво да минава. Влади Симеонов, дами и господа, и Иван Демирев, талент на една страна. Виждате на какво сме готови, дори в дъжд, за вас, вярната публика, която търпи тези атмосферни условия, за да бъде тук до нас и да аплодира точно тези пилоти, които го заслужават.
приятели, добре. Как беше? Влизай бързо, кокошарник. Ей, скъпи приятели, шоуто да продължи ли дори в този дъжд? Готови ли сте за още екшен? Ей, чум се бе, чек. Ма не насекъде. Абе, чум се навсякъде бе.